Асене. Пак ще се срещнем с тебе след около 10 години. И пак ще си написал някакви много постни рими. И пак ще си мерим тъшаците с някакъв метър. И пак ще ти кажа, че ебал съм тъп поета. И какво да направя са, че жените нема слушат. И какво кът мириша, просто повреди ми се душат. И то се е видяло, че фолк певици няма да оплождам. Лъжа се, че това е защото ги превъзхождам. Много странно, лесните жени оказаха ми се най-трудни. Да иба и тия прости пунди, чудно ми е какви са чудни. Искат да ги тъпчат и спишки и с храна ми малко мярка. Викама, то на какво прилича това? Направо вече се оляха, ма добре поне, че е графа. Че без оптимистичните му песни сме с двата крака в гроба. Благодарности на неговата особа. Не мога да прикрия неградската си природа. Гледам Витуша тука, мечтая за Стара Загора и се чудя какво намират толкова с Флора Караджова. То може би и не е лошо, момичето следва висше. Ама тия текстове, що за малумники ги пише? Гледам Big Brother и пожелавам на всеки. Влязам в тая къща да остане там вовеки. И ако някой ден окончателно откача, ще се окича с експлозиви и взривява в НДК. Играм с пътлак, аре да дай знак. Пусни бика, братче, трябва време за рзават. Влизам в този трак като селски тарикат. Ма първо ще я свърша, после давам автограф. Ти говори ми на чепа, докато слагам връх на дреха. Ма внимавай да не пръснаш и ти отлепя стъпета. Че твоя зъбен камък прави фит с моята сперма. Виж, иска си в минетите, не знаеш какво люцерна. Искаш класиш бут на наша песен в твоя клуб. Ама няма как да стане, защото правим им напук. Че ви сте поспрели от развитието на мамут. Предая много поздрави на твоя клуб от моя чук. Знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях? 4 сутринта да бърка в хладилника ме Аллах. Не искам и да знае венци, какви ги ръси. Деца пени на трамвая, че кръчетата му къси. Не може да стигне да си продупчи билето. Помогна му жената, кока стана Батман пишлемето. И котенцата сваля от дръвчета. Но пресата го обяви за долен зоофил. Не мога разбера, що се правите зорлен на прости. От 300 човека се викам двама на гости. Останалите са ви верни фенове, но знай, никой не е по-голям от спанака на Попай. Бота бил тежка битка, ясно, ще зная. Като между две баби за място в трамвая. Не държа да държа в уста парче прясно от пая. И избирам да завивам все вдясно до края. Искат моето място да знае, колене да търкам фактите. Но хлопе непослушно съм, ходя бъркам в контактите. И паклите с реноме, тия феномени. Псевдотела небесни, лесни от еди кой си по-известен. Осеменени и кадеми е лимита на възможност. Щом видя елита и съм му противоположности. Винаги за мен, щом било е най-приятното да видя кое е модерно и да правя обратното. И пак готов за смахнато. Първо впечатление да оставя в това изчаткало върло население. И хакнато писито на МС-то, жестоко унижение. И ни хваща ток от кабел с високо напрежение. И как да го разбера света наоколо. И пак, брато, казвам си спокойно, кво си мисля за помията. Тука е тайна, дед вика комшията. Ще моя пътка за майна. И цял живот ли да съм ремаркето на тегличат, само щото сензорите ви хищ не ме засичат. Не, сюжета вече се оплеска и на дъската съм окичена с експлозиви пешка. Експлодирам сред кретени, топове офицери и царици са взривени. И понени са младежите, надарени днеска. Абитюренти до 12 броят без грешка. Ръкопляскания, бални палци виртуални, а не виртуални, ами среден. Казва ти педал, спри, ви нормални ли сте бе? Едва ли всеки разбира от политика, футбол, електроцентрали. Не бе, то видяли патриоти. Днес на мода на евента ми гуменки и шорти е дрес кода. И не мога да се боря спред мен мадама изтопорчена. На фристайл батъл падам от Татяна Дончева. Фидосова, кефете се на Цецка. Да живее Бойко, Цецо, Мецо, Дянков, Мянков, Вежди и баба му. Долу кабинета, вие на улицата.